Мило дневниче, знам, че нещо ще се случи днес. Не знам дали е лошо или добро. Когато Бони ми предсказваше, каза, че ще се срещна с чернокос красавец, с очи като нощта. По-късно на гробището видях един гарван и из невиделица се появи мъгла. Сякаш искаше да ме погълне. И наистина го срещнах. Този мъж беше прекрасен. Научих само името му. Деймън.